Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Първият доклад на Европейската комисия за върховенство на закона в България ще бъде публикуван на 23 септември, което не означава автоматичен край на механизма за сътрудничество и проверка, започнал през 2006 година. Това стана ясно от изказване на еврокомисара за прозрачността и ценностите Вера Юрова на заседание на Комисията за граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент. За състоялия се дебат и по още европейски теми ще говорим с Весела Чернева след малко. Сега вижте какво важно се случи до този момент в различни часови пояси на света. Руският опозиционен лидер Алексей Навални вече може да говори и вероятно ще си спомни подробности около припадъка си, съобщава Шпигел. Според изданието, охраната на Навални в клиника Шарите е засилена в очакване на посетители. Говорителката на Навални определи информацията като преувеличена и с много фактологични неточности. Кремъл отрече, че президентът Путин е обещал пред италианския премиер Конте следствена комисия за Навални, но е била изразена готовност на Русия за изясняване на случая. Москва окачестви като неприемливи думите на американския държавен секретар Помпео, че Навални вероятно е отровен по нареждане на руските власти. Заплахи за убийства получила беларуски опозиционен лидер Мария Колесникова при опита да бъде експулсирана, съобщава нейния адвокат. Тогава на главата е бил нахлупен плик. Колесникова планира да предприеме правни действия срещу властите, включително срещу беларуското КГБ. Кремъл заяви, че уважава решението на Сърбия за отказ от общи военни учения с руски и беларуски части, планирани за следващите дни. Белград отмени участието на сръбски военни в ученията след натиск от Европейския съюз. Великобритания и Европейския съюз провеждат извънредни преговори заради намерението на Лондон да отмени части от споразумението за оттегляне, сключено през януари. Заместник-председателят на Еврокомисията Маро Шефчович и британският вице-премьер Майкъл Гов обсъждат кризата, предизвикана от новия законопроект за вътрешния пазар на Обединеното кралство. Той прави ревизия на протокола за Северна Ирландия, чиято цел е избягването на твърда граница на остров Ирландия. Аз поисках тази извънредна среща. Дойдох тук, за да изразя сериозната загриженост на Европейския съюз относно предложения законопроект. Да чуем какво ще ми каже Майкъл Гов и ще се видим отново. Успоредно вървят търговските преговори между Мишел Барние и Дейвид Фрост. Идеята за нарушаване на международен договор срещна критики от редица европейски държави. Доставката на бъдещата ваксина срещу коронавируса по цял свят ще изисква 8000 самолета Jumbo Jet и ще бъде най-голямото транспортно предизвикателство в историята. Асоциацията на авиоиндустрията вече работи по въпроса. Задачата е сложна, някои от разработваните ваксини трябва да се превозват при температури между 2 и 8 градуса, други дори в замразено състояние. Близо 900 000 са вече жертвите на вируса от началото на пандемията. Заразените наближават 29 милиона. Епицентърът на заразата се измества към Индия, която отчете дневен рекорд на новоразболели се и починали. Както ви казах, наблюдението върху България продължава в рамките на новия механизъм за върховенство на закона, който ще обхваща всички държави членки. Чуйте какво казаха пред нашия кореспондент в Брюксел, комисар Вера Юрова и евродепутатите от Европейската народна партия и Обнови Европа. Не бих искала да се бъркам в местните политически битки. Разбира се, ангажираността на хората по улиците е част от политическия живот на страната. Моето послание към всички мирно протестиращи, които желаят повече демокрация, свобода и правосъдие, е да се възползват от правото си и да изразяват своята воля. Трябва да продължим да работим с българските власти. До сега работихме добре за постигането на положителен резултат. Виждам много усилия за продължаване на реформите и приемане на законите според нашите препоръки и препоръките на Съвета на Европа. Ще продължим диалога и мониторинга, понеже това е основното нещо и в точното време, докато има постигнат достатъчен напредък. Механизмът за сътрудничество и проверка може и трябва да бъде прекратен, а ние ще продължим наблюдението чрез други инструменти. Европейската народна партия следи процесите, свързани с правовата държава и настоява, че демократичните принципи трябва да се спазват и уважават във всички държави членки на Европейския съюз. Затова ние отблизо следим какво става навсякъде, включително в Румъния и България.
Очакваме България да бъде в състояние да се освободи от механизма за сътрудничество и проверка и в същото време да се въведе механизъм за спазването на принципите на правовата държава, който ще се отнася за всички държави. Надяваме се България да се освободи от мониторинга. Това ще донесе и надежда на толкова много млади българи, за които членството в Европейския съюз е и шанс за увеличаване на стандарта на живот. Мисля, че мониторингът върху България трябва да продължи без значение под каква форма. Ние предлагаме всички държави да бъдат наблюдавани според еднакви критерии. Европейската комисия ще направи това и в края на септември очакваме първия годишен доклад за всички държави членки. Ние искаме механизмът за сътрудничество и проверка да бъде сменен с новия доклад. Предстои да видим дали той ще бъде точно толкова строг, колкото и механизма за сътрудничество и проверка. Без значение кой механизъм ще съществува, трябва да има напредък в реформите, защото опасенията ни за състоянието на правовата държава в България са големи. Няма нужда да ви обяснявам за какво става дума, за позицията на главния прокурор, независимостта на правосъдието, свободата на медиите. Журналистите трябва да могат свободно да работят. Има отворени въпроси, свързани с дискриминацията. В страната се организират големи демонстрации. Ясно е, че все още не можем да кажем, че в България всичко е наред. Репортаж на Деси Апостолова от Брюксел. Сигурна съм, нашият коментатор днес ви е познат, Весела Чернева, програмен директор на Българския офис на Европейския съвет за външна политика. Европейки са и темите днес. Здравейте, госпожо Чернева. Здравейте. Следихме в България заседанието на Комисията за граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи. Противоречиви мнения се чуха, но какво важно чухте вие? Важен ли беше този дебат изобщо? Дебатът беше важен първо от гледна точка на българите, които виждаме, че много се вълнуват за това Европейския съюз. Чували ги изобщо? Стана ясно, че да. Всички политически партии следят много внимателно това, което се случва в България. Комисар Юрова каза също така по дипломатичен начин, че не трябва да има засилване на полицейското насилие, че трябва да има да се уважава правото на протест на хората. Но според мен най-важното в този дебат е, че България става като че ли част от една група държави, на които се гледа като на проблемни, все повече също и в рамките на новия механизъм, който ще бъде въведен. Тоест, Полша и Унгария, които досега бяха като че ли групата на двете лоши членки, групата на страните, с които Европейския съюз не знае как да се справи, тя започва тази група, изглежда да се увеличава. И всъщност това е риска пред България, да не се окаже тя в ъгъла, да не се окаже изцяло сочена като лош ученик. Мисля, че това все още не се е случило. Да, не сме експлицитно посочени и сложени в тази група. По-скоро с Румъния се цитираме като някакви държави, в които има известни проблеми. Да, но виждаме, че има бавно обръщане на този тренд. България до сега не създаваше някакви особени проблеми. Иначе ситуацията беше същата. Пак имахме механизъм за сътрудничество и оценка, пак имахме проблеми с главния прокурор, но като че ли големия успех, може би, на протестите е това, че обърна вниманието на Европа и направи тези проблеми вече да не могат да бъдат просто скрити. Това съвпада по интересен начин с въвеждането на нов мониторингов механизъм за всички страни членки. Той ще бъде вързан с бюджета за следващите 7 години, многогодишната финансова рамка. И за това е много важно наистина България как ще стои през следващите месеци. Ще успее ли Брюксел да си говори с България също? Чуха се всъщност коментари, включително за обвързване на реформи срещу европейски средства. Може ли комисията да въздейства по някакъв реален начин? Ако ми позволите, тук ще отговоря и на въпроса какво може да направи Европейския съюз изобщо. Европейския съюз преди всичко са страните членки. Разбира се, комисията, парламента, те имат своите позиции, те имат своето влияние,
Но страните членки са тези, които решават на къде да върви Съюза. И в момента страните членки са станали все по-чувствителни към това как се харчат техните средства. Така че мисля, че това ще бъде посоката, през която Брюксел ще мисли все повече. Вие се връщате с нощи от Германия. С нощи чухме канцлера Меркел да казва нещо друго по важна европейска тема. А именно, че прехвърля въпроса за Северен поток 2 на комисията. Като че ли се смени тона, в който се говори в Германия по този въпрос след случая Навални? Абсолютно да. Германия и германското правителство особено беше много твърдо по темата за Северен поток 2. Те бяха решили, че той ще се строи. И независимо от отношенията Европейски съюз-Русия, които знаем са обтегнати още от 2014 година, този въпрос като че ли беше поставен извън скоби. Отравянето на Навални до голяма степен промени климата в Германия. Много германци вече си казват, как ние можем да правим каквито и да било стратегически споразумения и сделки с една страна, която очевидно върви по много лоша траектория. И да не забравяме, че това се случва и на фона на случващото се в Беларус. Тоест, за Германия и за Меркел въобще вече става много трудно просто да подпише един договор с Газпром. Затова мислят, че те предприемат тази обходна маневра и предават задачата отново на Брюксел. Знаем, Европейската комисия е скептична към тази сделка от много време. Сега въпросът е да се намери начин как комисията да понесе както част от отговорността, така и част от щетите, ако се стигне до прекратяване на Северен поток 2. Да. И още една важна тема имаше тази седмица по отношение на европейските държави, като че ли се видя, че темата Сърбия и Косово по-скоро раздалечава, отколкото сближава европейските и американските позиции? Да, срещата във Вашингтон по Сърбия-Косово беше доста особена. За повечето анализатори това беше просто една снимка. За някой в Сърбия една доста унизителна снимка. Техният президент сложен така малко като ученик пред бюрото на Тръмп. В крайна сметка обаче идеята за дългосрочно споразумение на Сърбия и Косово под европейска егида, която е била водеща през последните 10 години, изглежда, че не резонира в Вашингтон. И Вашингтон смята да кара по своя курс, вероятно, докато Тръмп е в Белия дом. Така че за Балканите е много важно кой ще бъде в Белия дом след януари до година, тъй като винаги до сега успехите на Балканите са се дължали на координирани позиции, координирани действия между Съединените щати и Европа. Благодаря ви за вашия коментар. Весела Чернева в Светът и ние. Континентът остава същият, но фокусът вече е върху Балканите. Запазва се тенденцията Румъния да е втори по големина търговски партньор на България в Европейския съюз. Румънските граждани имат най-много служебни пътувания у нас, почти 21 000 само за месец юли, според статистиката. Какво стои зад тези данни? Роман Сушков и Николай Лазаров от БНТ Русе потърсиха отговор на място в Букурещ. Заради коронавируса има съвсем лек спад в стокооборота в сравнение с миналата година – 4%. Но като цяло позициите се запазват. Това сочат данните за първите 5 месеца на службата по търговско-икономически въпроси в Румъния. Няколко важни неща, за които знаем малко, реално облекчаваха бизнеса между двете страни. Благоприятствахме преминаването с облекчен режим на основни стоки през българската граница. Говорим за хранителни продукти, камиони с хранителни продукти за основните вериги в България. И не на последно място, и може би най-важното, се създаде организация, която ни позволи да направим облекчено преминаване на границата между България и Румъния на собственици и виш менеджмент на компании, които са регистрирани в България и в Румъния. Това стана благодарение и на помощта на двустранните търговско-промишлени палати в Русия и в София, които започнахме инициативата заедно и защитихме тази идея пред министерството и в Румъния.
като ни позволиха да създадеме така наречения коридор за преминаване на бизнесмените от двете страни, които успяха да достигнат до своите офиси без налагането на карантина или други ограничения, и по този начин те успяха да направят, да завършат своите годишни отчети, да извършват контрол над своята дейност в двете държави. Това доведе до засилен обем на пътуванията, бизнес пътуванията между двете държави. По данни на службата, в България има регистрирани над 2500 румънски фирми, но реално работещи са към 300. За менеджера на онлайн компания за плащания Даниел Турбато обаче дори не се налага физическо преминаване на река Дунав, а работата с България е почти удвоена. За компаниите, особено в южната част на Румъния, е логично и лесно да търсят разрастване на бизнеса си, като се насочат към България. Един от проблемите обаче е валутната разлика и разплащанията. Ето защо нашата компания направи нещо важно. Възможност български бизнесмени да открият банкови сметки тук, без да се налага да идват на място, както и обратното за румънски компании. Те управляват сметките си през нашата онлайн платформа. Показателно е, че от началото на тази година до края на август броя на транзакциите нарасна с 40%. Сравненията между България и Румъния продължават над 30 години. Живеещи в Румъния българи могат да ви изненадат с някои твърдения за България. Българският пазар е един атрактивен пазар. От гледна точка на по-низкият корпоративен данък 10%, данък дивиденти, ниските тарифи за комунални услуги, по-рационални синдикати, по-низкото заплащане, по-добрата инфраструктура в България. В общи линии това са неща, които всеки бизнес го интересува. Заплатите са с, може би, минималната работна заплата в България с 30% по-ниска от тук. Зад завишения брой служебни командировки от Румъния към България обаче има нещо много по-прагматично. Тъй като говорим за частен бизнес, всички командировки и всички разходи, свързани с тези командировки, се отчитат на 100% в фирмата счетоводство. А ето водещите области за румънския бизнес у нас. Водещи са хранително-вкусовата промишленост като търговия, търговия с нефтопродукти, химическа промишленост, търговията с автомобили. И не на последно място е туризмът. През миналата и през тази година румънците са най-многобройните туристи у нас. Дивият животински свят на планетата ни намалява катастрофално заради човешката дейност. Това е заключението на доклада на Международната организация WWF. В документа се твърди, че намаляването на дивите животни не показва признаци на забавяне и че унищожаването на природата от хората е в невиждан досега размер. Изводите са направени въз основа на изследване на хиляди различни видове по цял свят. Те отчитат средно 68% спад в повече от 20 000 популации на бозайници, птици, земноводни, влечуги и риби от 1970 година насам. Спадът е ясно доказателство за вредата, която човешката дейност причинява на природния свят, твърди доктор Андрю Тери, директор по опазване на зоологическото общество в Лондон, което предоставя данните. В доклада се казва, че пандемията COVID-19 е ярко напомнена за това колко свързани са природата и хората. Това беше всичко за днес. Очакваме ви утре точно в 16:40. Сега останете с България в 60 минути. Мариана Викилска. Приятна вечер от нашия екип.